И здравейте, зрители на Максал България, аз съм Цецо, а сега продължаваме с четвъртия епизод от поредицата Grand Theft Auto 4, в която, разбира се, ще започнем да правим следващата мисия на Влад, която е именно да започнем да работим за него и по този начин да изплащаме дългът на Роман, който има към Влад. Оп, говорим за Роман и той ни звъни. Добре, значи Роман извънна и ни предлага да се преместим в Liberty City и да започнем там да работим. Но това най-вероятно ще се случи по-напред в играта. Сега, в момента съм си променил настройките на микрофона, в смисъл намерихме малко буста от 30 на 20 и го увеличих малко повече, в смисъл, нали, да гласът ми се чува по-чувствително. Надявам се да е по-добре и нека започва следващата мисия на Влад, което е мену Bull in China Shop. Sorry, man. I see you later, okay? Yoko, Fetty Roman's cousin. What's your name again? Big Mouth Brick. Better catch it. Sit down. Cousin, Nico. That's it, Nico. Not Big Mouth Brick. You're a funny guy. I try. Yes, and this one's, I'll let you take the shit out of me. Take the shit? Yes, Mickey about. I don't understand. People who fuck with me get fucked with. Okay, fine. Calm down. Whatever. Some old man not paid me in months, and I'm not kind of person who is treated this way. Old bastard owns a china shop in the Compton Avenue in Dukes. Here you go. Don't hurt him. Just teach him a lesson. I don't need a bat to teach a lesson. Добре. Значи, доколкото разбрах, сега ще трябва да отидем в китайския квартал. Където има някакъв китаец, който притежава магазин и не е плащал дългът си на Влад от месеци насам. И нашата задача е да отидем и, нали, да го накараме да плати, обаче трябва да не го нараняваме, а само да го изплашим. Влад, както видяхте, ни предложи бухалка, но Нико каза, че на нас не ни трябват такива неща. Така, след като приключим тази мисия, ще паузирам клипът, за да видя как стоят нещата с звукът, в смисъл как ми се чува гласът. И ако има нужда, нали, ще коригирам настройките на микрофонът си. Оооо, тази кола не е особено добра, особено за резки завои. Е, не бе, човек, нещо не ми върви. Между другото, аз съм болен, вече, нали, съм като че ли малко по-към прага на оправянето, уж, в кавички. Бях с температура с нощи, кашлям, носът ми е запушен и заради клипа точно преди малко се сложих капките и започнам да снимам, понеже иначе започва едно смъркане, едно кашляне направо. Не особено добра гледка, да ме гледате как съм болен. Така че да се надявам, че те овладея тази ситуация за 30 минутки. Добре, пристигаме пред този магазинът на китайца. И нека да видим дали ще иска да плати. Охо, не щеш да плащаш. Нещата стават интересни. Така, сега трябва да намерим нещо и за да го хвърлим и да щупим прозорецът. На картата ни отбелязвам къде трябва да отидем, за да намерим такова нещо. Ето тук трябва да вземем тухла, която се взима с Е. Вгоре получаваме туториал. И сега трябва да се върна обратно и да я хвърля по магазинът. Throw the window. Добре, ами може да замеря хора, я? Не можа да го оцеля. Добре, още един опит. Така.
Пум! Оу! Направо го издумкахме. Ела така, ела. О, тая жена е сега и тя ще го поеме. Не, малко не мога да целя движещи се предмети, но поне мога ще чупя един прозорец. Пат! Не можа да хвърля до прозореца. Вярвате ли? Добре, още един път. Така, щупя го. Между другото, искам да ви помоля, в смисъл тези от вас, които знаят по-добри английски, да започнат да влядат в PlayonBG сайта и да кандидатстват, за да превеждат Grand Theft Auto 4. В смисъл тези, които имат желание и знаят по-добри английски, понеже историята по-напред ми казвате, че става изключително сложна и аз едва ли ще мога да я осмисля достатъчно добре. Така че тези от вас, които могат, моля, консултирайте се с преводачите, главните преводачи от PlayonBG и ако можете, преведете играта малко по-бързо, поне за да можем да я изиграем на български, понеже ако е 10-11 епизод, няма никакви проблеми, но вече играта като става 20-30 епизод, историята ще, може би ще бъде изгубена от мен, или пък ще ми трябва много високо ниво на помощ от вас, едно от двете със сигурност. Така че, както казах, playonbg.com, който иска може да кандидатства, цъка на колективни преводи след като се регистрира и координаторите и главните преводачи ще решат дали да ви вземат за преводач или не. Аз всъщност кандидатствах и още не съм получил съобщение, нали, което да ми се връща. Кандидатствах да превеждам Far Cry 3, понеже тя е на 80% от нейния превод. Don't worry your little peasant head about it. Stupid jerk made a mistake of telling me how much he gets that shit for back east. He's the biggest crook in the neighborhood. Lucky I don't tell his customers what they're paying for. That it? Can I go now? Sure. Get out of my face. Ха, добре. Така, момент да видя сега как са ми настройките на микрофонът. Една секунда. Така, смятам, че се чувам доста добре, в смисъл, когато, нали, си усиля слушалките, се чува всичко идеално. Така, сега обаче не виждам да има други мисии по картата, това до някаква степен ме притеснява, понеже би трябвало някой да ми се обади най-вероятно. Не, не в таксито е, тази кола. Така, сега трябва да изчакаме някой да ни се обади или да ни пише съобщение, не знам. Добре, Роман ни звъни, уви, разбира се. Добре, може би забелязахте как ми паднаха фреймовете, очудващо, нали? Така, все пак аз казах, че на GTA 4 е по-нормално да им падат фреймовете, понеже е доста по-тежка игра, която натварва най-много видеокартата. Добре, аз сега тук в момента се разхождам с тази кола, но вече няма ли някой да ми пише нещо съобщение, да ми се обади. Роман, както видяхте, обади се, но не ни даде някаква мисия, което... А, да, съобщение от Влад, нека го видим. Йокел, can you see me for more work, Влад? Йокел, не знам какво е, сигурно е тапанар. Тапанар е, ела да ме вижда за още работа, Влад. Добре, отиваме при него и приятно гледане на следващата мисия, която е именно Hung Out to Dry. Stay away from her. Of course. Now listen, you did good with the peasant the other day. But now one more peasant is trying to avoid paying. Who? Moskovsky jerk who owns the laundry in the Masterson Street. Thinks in this country business is done different. Says he will call cops on us. Okay. So? Jerk needs to be taught a lesson. Give him a bit. Let him know might is right. Hey! Stop that smoking back there! Marshall! Easy, buddy. Go on, do what you gotta do. But remember, you see a cop, you don't know me. I see anyone, I don't know you. Ho ho.
Алло, Влад говорит. Да, да, что ты хочешь? Быстрее, я очень занят. Така, доколкото разбрах, сега трябва да отидем до пералното, мисля, че лаунд домът беше перално. Нали, такива, как беше сега, химическо чистене. И да отидем и при някакъв московски, който отново не плащал на Влад, нали, сумата, която му дължи. И нали, нашата цел да отидем и да го накараме да се плати като цялостно. Само това като че ли правим за Влад и нещо друго. Сега обаче се страхувам, че ще се разделя с моята хубава кола. Това не ми харесва. Да, все пак съм познал, че е химическо чистене. То е нещо много агресивно, аз сега ще го разбия. Не дей бяга. О, не! Пат. О, май му целия гумата. Така. Между другото, вие ми казахте, че като стрел на прозореца на колата няма да се играя да разбивам прозореца и така нататък. Направо стрел на един път и мога да скачвам. Това вие ми го казахте, за което съм ви благодарен, понеже когато бързам, като е в момента, ми е изключително полезно. Така, той на къде отидеме? А, насам. Така, ела тук е. Ей, бяга. О, майто целя гумата, а? Ох, не мога, бе. Нещо много бързаш. О, да, ударях я. Добре, вече две гуми му ги няма. Трябва ми напред него и да му блокирам пътя. Това го знам. Стой. Е, така. Стой, бе. Така. Добре, трудна задача. О, пукнах му гумата, yes. До тук е. Така. You got me, okay. Не, искам пари, брат. Много пари трябва да дължиш пари на Влад, да знаеш. Табия, голям бой. Хора, честно ви кажа, ми е много студено. У нас сигурно ще е 19 градуса. О, настръхна съм целия. Сега, дано обаче да не ме гонят полицията, понеже видях, че бяха две звезди, пък две звезди са си, що горе, сериозни. А, няма полиция. А, ето ми е колата. Получаваме $100 като награда. И сега ще започнем да се отправим отново към Влад. Или, явим колко часа? 11 часа през нощта. Исках да изведем Мишел, но вече е късно. Тя ще си е легнала най-вероятно. В смисъл, нали, 12 часа нормално е хората да спят. Така. Добре, той ни каза да отидем отново при него. И така ще направя. Добре, явам времето как върви. 5, 6, 7. Значи около секунда и половина се равнява на една минута в играта. И да, значи сутринта може би ще изкарам, ще изведем, т.е. Мишел на закуска, най-вероятно. Т.е. след тази мисля, която следва. Защото, както вече казах, съм болен, така че от време на време може да има някакви много некоординирани реплики от моя страна, но то това е нормално за мен, аз принципно говоря некоординирани неща. А, Little Jacob ни звъни. О, Little Jacob, и той ни, нали, иска да работим за него и вече имаме и иконка на карта с неговото име LG, Little Jacob, тоест. Но преди да започнем неговите мисии, ще довърша тези на Влад. Нека да я започваме, а именно Clean Getaway. Until he pays me, you fresh off the boat! Yakov's ass is mine! What the fuck you mean, why? Hey, you are a pretty relaxed guy, huh, Vlad? Come on! Panovince, старая ведьма! Come on, Yakov! What's wrong with you? You gonna jump me? No, I had a late night last night. Spent it with Mikhail. Great. Yeah, wild! Yeah, I guess you're right. So who the hell is Mikhail? Hey, Mikhail's the man! Shit! My nose is bleeding. Is my nose bleeding? No, not yet. Fuck this. Come on! I'm walking here! Let's go! Damn city, always trying to run you down, huh?
Hey, man, get up. Get that job, hey, you deadbeat crackhead. Just a little change, man. Man, hey, where do these people get up? Like I'm gonna pay for their drug habit. Е, пиш, това са в момента, който го правиш, не е яко. Well, say something. You are so fucking laid back. Moron. Come on. Хм, не благодаря. All the way over here, so you could snort coke? No, listen. That's better. Huh? That's better. Man, Michael gets the good stuff. It's got some laxative in it, though. It gives you a stomach problem. Nice detail. Yeah, listen, where were we? I don't know. Oh, yeah. So, I need you to head up to Duke's and get a car for me. It's a silver blister. And it's packed in the project by EIC subway station. Okay? Sure. You got keys? No, you're cool. I need you to take the car. Asko owes Mikhail some money. Take his car instead, huh? We're gonna drive over there? What? Are we gonna drive over there? No. You're gonna take the train, buddy. You think I wanna be in the car with the peasant? Come on. I'm gonna go meet somebody. Have a little party. Fine. Have fun, dickhead. Добре, добре, това не ми харесва. Значи, той ни каза да отидем с влакът до другата част на града и да откраднем някаква кола от някакъв човек, който отново е, му е, е задлъжнал. В смисъл, нали, не си е плащал. Да, и сега трябва да вземем влака, да отидем да вземем колата, да я закараме на Влад и най-вероятно до там. Нищо повече. Така, трябва да отидем на платформата и да изчакаме влака, която се мира ето тук. Сега ще опитам нещо. Добре, не дейде. Искам... Дрема обусна сега етос. Принципно. Ще опитам да обусна пред влака. Само да не проваля мисията. Пък и да я проваля. Не е брутално. Ох, получи се! Добре. Така, сега трябва да се кача в ето този най-предният вагон. Ще скача най-отпред, разбира се. Натискам F за да скача влака. Вау! В тази игра има толкова много новости, в които ги нямаше по времето на GTA San Andreas. То е нормално да е GTA San Andreas 2007, май. А пък GTA 4 2009. С V може да сменяме нашата камера. Имаме орлово око, смисъл да се гледа отгоре, от... последният вагон, от първият вагон, отвътре и отново, нали, от високо. Не от високо, отстрани. Така, сега в момента може и да превъртим пътуването, но аз няма да го правя, понеже може да се насладим на чудесният и огромен свят в GTA 4. Колкото хора от вас ме питаха дали ще има GTA 5, дали ще я играя и защо не я играя. Не я играя, понеже нямам Xbox или PlayStation. Иначе ако имах, няма проблеми. Така, сега трябва да отидем и да вземем и да откраднем автомобила. Ето тук мисля, че ще успея да сляза по-бързо. Да, определено успях. Така, сега трябва да отидем и да вземем, разбира се, колата. Къде е тя? А, ето я. Добре. Сега, направо да се качвам. А? О, ще говорим. Така, той е долу. Добре. О, има още един. Абе, Нико. Пат. Пат. Добре, и двамата са долу. Сега вече мога преспокойно да се качава в колата. И да я закарам към локъп. Локъп. Какво беше локъп? Оф, полиция. Локъп май беше... Какво беше? Гараж ли беше? Локъп, нещо такова, като... Они, надявам се, че знаете... Големите железни гаражи, мисля, че такова беше. Така, сега трябва да закараме колата до автомивката. Мама, и трябваше да не го убивам.
май наистина трябваше да не го убивам, понеже като че ли ми се стори, че Влад не беше особено много доволен от това, че го убихме, понеже може би иска още да се изплащат. В смисъл, нали, той да плаща онзи, който го убихме за колата. Да продължава да плащат, мале, как това направо го сма. Уау, какво е това, бе, човек? Това жвари като не знам, просто не мога да го опиша. Това кола сигурно ще лети. Така, ето я автомивката. Добре, нека сега гледаме как се чисти кола в GTA 4. Още една новост, в която я нямаше до момента в GTA San Andreas и като че ли като цяло всяка една друга GTA до преди четворката. Така, аз умирам от студ. Я видим дали ще има сега разлика. О, да, определено е по-различна. Да, идеално. Значи сега просто трябва да изчакаме да, нали, да се изчисти колата и след това отново да продължаваме напред. Между другото искам да изведа Мишел на среща, да но вече да е станал поне малко по-към сутринта. Я нека видим. Трябва да се изкарам обаче телефонът. Нашата кола е чиста, идеално. Така, оле мале, 3.20. Със сигурност просто ще каже, че спи. То и аз бих казал така, някой да ми вземе в 3.20 и да ме кане на среща, просто няма да мини. Така, добре. Сега трябва да закарам колата към гаражът, мисля, че пишеше. Трябва да гледам да я пазя, понеже може би зависи колко пари ще взема от мисията. Така, добре. Разминаваме се малко. Беше се доста опасно разминаване. Уау, тук вече има и такива камиони, които събират буклуците. Още една нова за GTA 4. Добре, толкова много нови неща ли са добавили в такава игра? Ми то сърно са и нормално, играта е 30 гигабайта. Ако броим и това, което се сваля и след инсталацията става 32 гигабайта и 600, мисля, че беше. Доста голяма си е играта, така че нормално е. Ами, аджеба, замислете се, ето с отворения свят, който го имате да се го обикаляте. Ами, GTA 5 е размерът на GTA 4 и San Andreas в едно. Замислете се колко гигабайт ще бъде, ако разбира се ще я има за PC. Това ще бъде огромно. Сигурно 50 гигабайта не му мърдат. Така, $150 взимаме. Тук имаме оставена кола, която ще си я вземем. Само да не е на ония пичове там, които са бездомни, така че няма да е тяхна. Така, обаждаме се на Влад. Добре, ще видя колко стана дълъг клипът и ще преценя дали ще правим следващата мисия или не. Нека да погледна. Така, клипът е 23 минути някъде, 24 вече. Така че не знам какво правя, да правя ли мисия, да не правя ли. Може би ще се обаря на Роман да отидем някъде да се срещнем, понеже той каза, че нали може. Разполагаме да му се обадим за работа, боулинг, дартс, да се напием, да ядем, на басейн, на шоу, на стриптиз, на стриптиз клуба. Разбира се, че на стриптиз клуба. Само и Роман да не спи чувошо. Чакай в мисата си. О да, ще отиваме. Добре, поне се намерихме с какво се запълним времето. В смисъл, нали, то и това до някаква степен е интересно, понеже стриптиз клуб, знаеш ли, може пък да стане нещо яко. Вие казахте, че по-напред в играта няма да имам никакви проблеми с парите. Това ме успокоява, понеже казахте, че има мисии, които дават по милиони. Аре бе, качвай се. Аре бе, малко по-бързо бе, човек. Потичай малко, няма да са... Книги. Книги. Това отново е руско или нещо такова. Добре, сега. The house. Ей, 20 фрейма, стига човек.
В момента мълча, защото има диалог между тях и гласовете им ще се заплетат. Така, диалогът свърши между тях. Стрипти скуба си е доста надалеч, то вече стана 5:40 сутринта. Ние отиваме на стрипти скуба рано-рано. Така. Сега, спирам просто и си плащам $5, за да мина през границата един вид. Та след стрипти скуба ще изкажем довиждане, така че на който не му се гледа, просто може вече да спира клипът. Така, да се надяваме сега, че тук няма се бусна в нещо. Откъде може да мина? Така. Сега с този камион ще бъде трудно разминаване. Така, добре. Фастър, добре, може да се уреди. Така, добре. Къде е този клуб, за бога? Аз обиколих цялата карта. Трябваше май-май да му се обаря за вечеря. Каква вечеря в 3 часа вечерта, т.е. за закуска? Но все пак, като че ли, ако отиде, може и да... Нали? А, там виждам нещо. Охо... Ако... Така, Гоше, това може да ни ти хареса, приятел. Какво да направя? Така е. Добре, пристигаме. Така, слизаме. Чай, се прибера патлака. Че това сигурно е охрана. Здрасти, пич. Да, здрасти. Така, тук май е входът. Влизаме. Така, добре дошли в някакъв клуб. Стриптиз, разбира се. Така. Брех. Голяма музика пък иначе. Класика. Добре, а сега какво ще правим тук? Ще вървя след Роман. Please to live with your friend. Ами, аз моля да седна. Натискам ме, за да си отида. Но аз не отивам да си хоря. Какво правиш? Ми хубо? Идвам. Роман, след малко ще върна, приятелю. Отиваме за... да не танцуват. Опа. Сори. Добре ли си? Добре си. Идеално. Така. Тук. Добре. И, дами и господа, гледайте. Стига толкова, ще го ще вземем, а приби. Не, не, аре, аре, се говорим от тук, че може този клип да не се качи. Така, бягай. Добре. Така, добре. Романе, аре, се ходим, приятелю. Добре, той каза, че е видял достатъчно... Тиди! Аре, бе. О, той бяга! Той бяга, за бога! Така... Нека излизаме. Вече е сутрин поне. Качваме се в нашата... Така-така, добре, открадната количка. Take me home, добре. Ох...
Ами, все пак струваше се до някаква степен, поне ще ви покажа всичко, което е, нали всичко, е, стига не. Ще ви покажа цялото съдържание на играта. Аз това целя, всъщност. И все пак на вас би трябвало да ви е по-интересно, поне мъжката аудитория да иде на стриптиз клуб, а не на билярд или на такива неща. Иначе аз съм сигурен, че има и момичета, които съдят отбора, но момчетата са по-голямо мнозинство. И според мен ще бъде по-добре да има някаква проекция, която нали, да не е с масови убийства и така нататък. Примерно Sims, да кажем. Или нещо такова. Добре, колко трябва да... О, спри! Добре, реших, че ще им бъгне, нали, че не съм... Добре, бягай, бе, приятел. Айде, аз то го чакам. Това беше, иначе, брутално блъскане. Малко му струших задница, но няма проблеми. Така, аре, почна с $5. Така, и продължавам. Добре. Това радио не ми трябва. Радиото, ако не си спомняте от предишните епизоди, се спира с Хикс. И с Хикс май се пуска, не знам. Така... Но, дами и господа, вече този клип е към своя край. Не знам колко дълъг стана, но сигурно удари 31-2 минутки. Той пътят, който имаме да изминаваме, си е изключително дълъг и то се и личи. В следващия епизод ще изведем Мишел на среща. И да, това е общо взето. Така, докато пътуваме към къща Роман, нямам си идея какво... нямам идея какво ви говоря. Освен, че трябва да завия тук. Така, намалям. Малко дрифт. Никога не е зле. И успя... О, това кола не беше от GTA San Andreas. Гадното е, че всички коли са заменени. В смисъл, нито една кола е няма в GTA... От GTA San Andreas, от GTA 4. Нито една кола има. И я няма. Пък от GTA 3, от GTA San Andreas. Имаше една две еднакви коли. Окей, брат. Хубаво, дами и господа. Хубаво, нали? Добре, дами и господа. По този начин завършваме този наш четвърти епизод на GTA 4. Надявам се ви харесало. Ако е така, може да коментирате, оцените. И моля ви се, който от вас нали, желая да кандидатства за Playon BG, както казах. И до следващия път.